коментар да не слушам. Ето го, мокър като кокошка. Снима ли как минах? Снимах те, че си мокър даже. Тъй. Зорница с голямата слива. Делян обаче... Не само плескат, Зорница няма да се офърля. много. Защото не фърля много. Ама не му трябва газ много. Не, бе, то си плува, бе. Амфибия. Зоро с джета! Идва! Сега са умокли няма. Носите. Ето го и пешкунта. Били говедото! Били говедото! Сега сме на голямото. Сега е голямото